стратегия за развитие на железницата беше представена вчера, 8 април. Това е документ, изготвен от мениджмънта на БДЖ и е в процес на публично обсъждане. Затова търсим сега реакцията на гражданската инициатива за обществен и релсов транспорт, чиято кауза е повече хора да се запознаят с проблемите, предлаганите решения и да се намери най-доброто. Казвам сега добър ден на Веселин Кирев. Добър ден, чуваме ли се? Телефона е Веселин Кирев, гражданска инициатива за обществен и релсов транспорт, с тяхната реакция във връзка с стратегията за развитие на железницата, която беше представена вчера на 8 април. Усещам, че имам микрофония. Ако се чуваме с Веселин Кирев, дали може да изключите радио, ако работи до вас? Аз ви чувам добре. По принцип няма радио до мен. Добре, нека да започнем тогава оттам. Намирате ли отговор в представената стратегия на многократно поставените от вас въпроси? Ами, на някои от въпросите намираме отговор, но на други не, за съжаление. Като цяло можем да кажем, че духа на стратегията е отново в орязване на разходите, увеличаване на приходите, но с скрап и с продажба на активи. Продължаваме да смятаме, че този път води до едно и също място, обикновено до ликвидация. Не открихме